Един страхотен слънчев ден е и аз и играта в момента сме навън пред НДК. Виждате колко е хубаво времето, пълно е с влюбени и не толкова влюбени двойки. И сме решили да попитаме всъщност хората дали харесват този празник или не. Иво? Аз лично съм против Свети Валентин. Не защото не съм сами... бил влюбен или не съм празнувал преди това. Просто не мисля, че този празник точно трябва да се отбеляза по този начин. С толкова много еуфория. Две красиви българки празнуват Свети Валентин или Трифон за Рязан за ответ. Свети Валентин, разбира се. Кой празник празнувате? Свети Валентин или Трифон за Рязан? Свети Валентин. Имате си приятелки, предполагам? Да. Как мислите тази година да изненадате приятелките си? Намислили ли сте си нещо? В Париж ще ходим. Колко време сте заедно? Една година. Една година вече. Тоест, празнували ли сте до сега Свети Валентин? Не, сега ще не за първи път. Празнуваш ли Свети Валентин? Не, не го празнувам. Не празнуваме. Какво мислите за този празник? Излишен е. Трифон за Рязан или Свети Валентин? Трифон за Рязан. Да, Трифон за Рязан. Вие сте националистки такива, държите в себе си. Не, анти-валентинки сме. Как празнуваш Свети Валентин? Празнуваш ли го изобщо или си падаш по Трифон за Рязан? Ами не знам, някъде по средата съм. И от зарязаните, и от романтичните. Така ли? Ами да. Имаш ли си приятелка? Не. Живеем самостоятелен ергенски живот. Така ли? Отдали сме се на работа. По принцип аз празнувам само Свети Валентин, не съм по алкохола. Така ли? Да. И ми в приятна компания от приятели, заедно празнуваме и кофтото е, че аз не пия и със съжаление само дигам на здраве с празна чаша. Аз точно обратното. Няма начин просто да празнувам Свети Валентин, при положение, че това е празник и е повод човек да празнува, да се напие, да си изкара приятно с компания и така нататък. Свети Валентин! Да. Свети ли е то Валентин, че е толкова смешен? Ами, по принцип Трифон за празнуваме. В смисъл, подпивате леко, така ли? С приятели? Да. Трифон за Рязан, какво ще кажеш за този празник? И него не го празнувам. Много хубав национален български традиционен празник, защо? Ми не знам, не го празнувам, не го чувствам като празник. Добре. Нали е на пияниците? Бе, защо така казваш пияници, хубав празник? Добре, на кое? Празник на българите. Гадже, имаш ли си? Не. Ама те кефиш Свети Валентин? Да. А тебе какво те кефи повече? Свети Валентин. А защо ви кефи Свети Валентин? В смисъл Трифон за Рязан е български празник. Защо ви кефи Свети Валентин? Ами, защото има любов. Имаш ли си гадже? Еми, все още не. Все още не. Ама скоро се надявам да срещна любовта. Така ли? Самотен ли се чувстваш? Не. Защо искаш тогава да срещнеш любовта? Е, има, все пак трябва да има някаква надежда. Свети Валентин на първо място. Вие имате приятелки, предполагам? Разбира се. От колко години сте с тях? Ако ти кажа, ще спреш микрофон. Ще ме охапя ли кучето? Не, няма. Те обича красиви жени. Благодаря ти. Тък му си търсиш компания за Свети Валентин. Сериозно? Да. Кучешка ли? Кучешка не, човешка. Кажи ми, как една жена обича да изненадват за Свети Валентин? Ами, всяка жена има различни предпочитания, различен вкус и всяка жена обича различни неща. Ти как обичаш? Еми, например, романтична вечеря или нещо такова. Искам бижу. Не знам, една романтична вечеря. Някъде ще излезем, след това някъде на заведение ще видя. А ти какво си мечтаеш? Какъв е най-хубавия подарък, който би искала да получиш? И една романтична вечеря. Мисля, че ще е как се събрахте? Ти си много романтичен, може би. Разбира се. И какво? Значи, вие 12 години празнувате Свети Валентин, предполагам. Да. Как я изненадваш? Разкажи ми. Ами... За 12-те пъти. С много неща, с подаръци, с внимание, с любов. През цялото време? Да, се крие успех. Какво ще подариш на приятелката си? Ами, мисля да подаря една хубава валентика на сърце, една целувка и разбира се да хапнем и да пинеме. Ми бижу със сигурност, най-добре. Може и бельо. И бельо. Е, бельо в момента, ама не. Важен е жеста, за на Свети Валентин, дали ще подариш нещо на някой, който обичаш. Какво подари последния път, когато беше във връзка на половинката си на Свети Валентин? Часовники се разделихме. Ма то не се прави така! И аз така направих и се разделихме. Виж как се събрахме с тебе. Верно. Не мислите ли, че Свети Валентин е много комерциален празник и мъжете само си харчат парите покрай него и е доста измислен? Според мен не. Добре. Всеки ден може да е празник, ако наистина имаш човек до себе си. Малко са комерциални, но е хубава идея. Но е хубаво всеки ден да си показва човек обичта към... Ближния, да, към половинката си. Всички празници са измислени с цел препечалване. Абе няма жали ми пари, една вечер голяма. Колко ще похарчиш за нея? Колко иска, толкова ще дам. Всичко се прави за пари, в смисъл самия празничен дух се губи. Какво бихте казали на тези всички влюбени двойки, които се лъжат, както се казва, по този ден на влюбените да празнуват?
Ами, що ми ме е добре да се съгласят колкото си искат. То е лошото, че аз не знам и какво да празнувам, то нали и Трифон зарязан и... Си зарязан. Аз още нито пия, нито половинка имам. Мамата с кучето на трапезата и така. С него обичаме си хапваме. Добре, благодаря ти и ми дано срещнеш любовта. Мерси, мерси, на вас с успех.